Здравейте, скъпи приятели и гости на канала Venus Tarot. Темата на днешния онлайн разклад ще бъде пожелание на една от моите зрителки и се нарича пауза или край на отношенията. Първо ще разгледаме в какви енергии сте вие с човека, за когото си мислите. Казвам в началото на видеото, че това е общо четене, няма как да бъде конкретно за вас, точно за вашата ситуация, дава най-общи насоки и ако смятате още в началото, че то резонира с вашата ситуация, останете до края и го изгледайте, ще се радвам на коментари от вас в последствие, да обсъдим как ви се е сторило видеото, какви още таро разклади бихте желали да направя. Ако случайно това видео не резонира с вашата ситуация, на канала има достатъчно много видеа, сигурна съм, че ще откриете вашето за конкретния момент. И така, да започваме. Започваме с откриване на сигнификатора. Вашият е императрицата. Сигнификатора на намисления от вас човек е императора. Търсим, докато открием. И така, започваме. Първи триплет. Няма ви тук. Ето го втория триплет. Излезе. Ето го и него ще вземем и още една карта. Сега търсим вашия сигнификатор. 3. Далеч сте сякаш един от друг. Вие се криете, може би. Много далеч. Ето ви. И вас, като теглим и още една карта. Това, което остана като дъно тук, е картата Рицар мечове. Виждам някаква обида между вас. Желание за отмъщение. Много горчивина. Хайде да съберем картите сега и да видим как ще протече нататък разклада. Така, какво виждаме? Тук струва ми се обаче, че за по-добра видимост трябва да редя картите. Ето така. По картата императора тук видяхме, че това е сигнификатора на вашия човек, този за когото си мислите. Тук долу да видим вашата ситуация каква е по императрицата. Хубавото е, че съвпадате като места. Хайде, за да се виждат, погледнах само доколко се вижда на телефона. Ето така ще ги направим. Искрено се надявам да има добра видимост. И така, императора, човека, за когото си мислите, в момента е в енергията на 7 чаши. Или е поставен пред огромен избор и се чуди какво да направи, няма сили да реши какво да направи. Или показва някакво откъсване от действителността, илюзии. По-скоро виждам илюзии тук. И до него крал мечове. Този човек ми се струва някак доста охладнял вече. Решил е да приеме истината такава каквато е. И чувства тук не виждам. По-скоро вече при него разумът доминира. По тройка чаши отдал се на празненства. Възможно е в момента да е под влиянието на свои приятели, на компания. Но тук кой знае какви чувства не виждам, освен по седмица чаши, разбира се, която може да говори за някакво влюбване, но по-скоро тук я виждам като откъсване от действителността. Хайде да я проверим само тази карта. Какво означава тук? Илюзии или влюбване и възхищение? На дъното кулата. Така, нещо много рязко се е случило при него. Много неочакван обрат. Разбрал е някаква информация е получил. Не знам с кого е свързана, но под въздействие на тази информация по-скоро се чувства объркан как да действа. Множество неща, между които да избира. Не знае как да постъпи.
чуди се и всичко това е свързано с някаква новина, която е получил. Как се виждате вие тук? Картите показват, че вие сте в емоциите на разочарованието, самосъжалението, депресията по петица чаши, която имаме тук. Се вижда, че вие сякаш съжалявате за някакви неща, които не сте направили, за пропуснати възможности. Мислите едва ли не, че света е свършил, но не виждате, че всъщност разполагате с още възможности, които са около вас. Фокусирали сте се само върху това, което сте изгубили, а всъщност картата между другото е бързо преминаваща, тя съветва бързо да се опитате да излезете от това състояние на самосъжаление, на депресия. Около вас виждам други хора, които е възможно... Тук виждам 3 души. Сега, не съм сигурна дали това е формат на любовен триъгълник, но е напълно възможно да бъде такова нещо, тъй като следващата карта тук е 8 чаши, картата на тръгването на човек. Когато човек излиза от дадена връзка, от дадена ситуация поради разочарование. Да, той е имал емоции, но те не му стигат и не е това, което този човек иска. Виждам ви тук или като в разговор с други хора, които ви съветват, или водите някакви разговори, преговори и въпреки това решавате вие да си тръгнете. Възможно е, пак казвам, по тази карта да имаме формат на любовен триъгълник, 3 пентакли, 3 души, нишките между тях, които се виждат ето тук. Всичко това говори за възможност. Хайде да проверим в такъв случай за какво става дума по тази 3 пентакли. Каква е тази енергия? Трети човек ли се е появил и вие сте решили да си тръгнете? Кралица жезли и на дъното 7 жезли. По-скоро ви виждам в момент на защита на собствената територия и собствената позиция. Кралица жезли, ако това сте вие, ако сте дама, която е огнен знак, овен, лъв или стрелец, вие искате да запазите своите позиции, своята територия, своето мнение в такъв формат, троен формат. От друга страна, ако вие не сте тази кралица жезли, то е съвсем възможно, картата показва опасна съперница. Кралица жезли, опасна съперница, която би могла да бъде повода вие да решите да се оттеглите от тези отношения. В началото си спомняте, че излезе картата на обидата, картата на желанието за отмъщението. Имаше някаква горчивина в отношенията между вас. Ако говорим за зодии, тук водещата стихия, тук стихията всъщност, която се показва, е на въздуха. Това означава мъж, който е или с слънце, или с асцендент в Водолей, Близнаци или Везни. Но като характер, ако говорим за характер на човек, този човек е станал студен, критикуващ, много сериозен, човек, при когото чувствата просто са някъде потиснати много назад. Много назад в тази личност. И така, ако трябва да обобщим, императора, вашия човек в момента е пред избор, голям избор, объркване някакво, свързано с нещо, което съвсем наскоро е разбрал, някаква новина, и по-скоро излиза с приятели или много често се вслушва в мнението на приятелите си. Тук обаче се сещам, че 3 пентакли, 3 чаши могат да говорят за любовен триъгълник. И ето тук пак излизат такива по-лековати отношения или приятелски кръг, от който той се влияе изключително много. Хайде да погледнем как ви вижда този император в момента. Какво мисли за вас? Какво чувства към вас? И после да видим реално това пауза ли е или край на отношенията.
Ще започнем с един триплет с мислите на дадения човек към вас. Как ви вижда той? Като кулата, Иерофанта и колелото на съдбата, на дъното шестица мечове. Шестица мечове говори, че темата тук е за заминаване. Някой е решил да си тръгне, някой е решил да се оттегли от тези отношения. Вас той ви вижда като човек, който понякога реагира много бурно, много остро, много неочаквано. Изведнъж може да се завъртят нещата толкова силно, че тук по картата колелото на съдбата те да се завъртят на 180 градуса. Вижда ви като човек с много спонтанен, сприхав характер, но и човек, който много държи на морала, на това какво ще кажат другите хора, държи да се спазват всички традиции, ценности на обществото. Вижда ви като човек, който също е много мъдър човек. Вижда ви като личност, която дава съвети на другите. Много често хора се допитват до вас за някакъв съвет. Искат мнението ви. Вие за него сте личност, която може да даде много на другите като знания. Картата на учителя е това, Иерофанта. Още ви вижда като сякаш ще му се паднали от съдбата, дар от съдбата. За него вие сте такъв човек. Сякаш съдбата ви е събрала заедно. Но пак казвам, и като много избухлива, темпераментна жена, която в един миг може, както е спокойна и кротка, в един миг да избухне в емоции. Вижда ви и като човек с цели пред себе си. Човек, който се старае с всеки изминал ден да се усъвършенства и да се изкачва по стълбицата на развитието, на самоусъвършенстването. При някой от вас може да означава, че вие искате развод по картата кулата. Тя показва раздяла. Раздяла, развод, разрив в отношенията. Възможно е този човек дори да ви обвинява заради вашата спонтанност, понякога емоционалност, че едва ли не вие сте реагирали твърде крайно и поради това връзката в момента е в някаква пауза, вие сте се разделили или сте се скарали много сериозно. Освен това, той мисли, че вие сте човек, който винаги е бил подкрепен от съдбата. Каквото и да се случва, вие винаги се измъквате от някаква тежка, сложна ситуация. Да, и казахме тук, човек, който си тръгва по шестица мечове, човек, който търси вече спокойствие в емоциите, иска да загърби конфликта, иска нещата да се оправят някакси, този разрив в отношенията да се уталожи, емоциите да се успокоят. И под тази карта какво виждаме? Девятка мечове. Вижда ви като човек, който се е затворил за отношения. Защо? Защото вие вече сте се опарили. Имате горчив опит. И сте на щрек да не повторите грешка от миналото. Така, да видим сега. Видяхме той как ви възприема, като какъв тип личност, какъв човек, но да видим по-важното в момента, какво чувства към вас. Една карта искаше да падне, ето ще оставим тук. Вижте какво се случва. Добре, ето така, но ми се иска и аз да изтегля все пак 3 карти. Картите, разбира се, имат право, те ще си дадат своя глас тук. Ще изтеглим сега и 3 карти допълнително. Явно има океан от емоции в момента.
На дъното девятка мечове. Темата е вина. Темата е тревожност. Темата е страх. Това, което е свързано с вас, това, което той изпитва, той от време на време, даже бих казала, че се паникьосва какво ще прави от тук нататък. Страхува се. Може би се страхува да остане сам. Може би изпитва гузна вина, тъй като това е картата и на гузната съвест. Така, хайде да видим какво ще ни кажат картите. Какво изпитва към вас? Той каквото и да изпитва, искам да ви кажа, че по картата Върховната жрица го крие дълбоко в себе си и нищо не споделя, нищо не казва. Но към вас изпитва любов. Виждам тук романтика, любов, желание за продължаване на романтичната връзка. Но въпреки това той държи всичко в себе си и нищо не казва. По картата Върховната жрица той мълчи. Това е някаква тайна. За него вие сте човек, който му осигурява стабилност. Стабилност, празник. Човек, който винаги го е приемал с отворени обятия. Човек, който винаги е заставал зад гърба му. Изпитва към вас любов, отново и желание за примирение по асо чаши. Този човек иска нещата да започнат от начало, да се възобновят. Но всъщност това е едната страна на нещата. Другата, по двойка пентакли, тук имаме баланс между две неща. Разглеждаме двете страни, какво имаме от двете страни на картата. От една страна, той иска примирение, сдобряване, ново начало, романтично. От друга страна се чуди дали да не сложи точка на нещата. Тук по тази карта асо мечове имаме изрязване на всичко, което не ни харесва. Отсичане на всичко, което не ни харесва. И се колебае дали да заложи на любовта или да ви каже нещата такива, каквито са, да сложи картите на масата. Колебае се между любовта, желанието за продължаване на романтичните отношения от една страна и от друга страна да бъде честен. Дали да бъде честен. И дали да махне всичко ненужно, дори с цената на конфликт от вашата връзка. Дали да отсече направо нещо от вашата връзка. И цялото това нещо води до страхове в него. Паника, тревожност. Този мъж е възможно дори да страда от безсъние към момента. Чувства, че по някакъв начин вие сте неговата тайна. Не иска да разказва, не иска да споделя. Не иска да признава каквото и да е, като чувства. И поглеждаме следващата карта, той изчаква в момента. Чака нещо, проявява търпение. Не знам, но тук ми излиза карта Крал Пентакли, картата на женения мъж. Не знам дали сте в брак или по принцип той дали е в брак. Не знам дали с вас или с друга жена, но той чака. Седи и изчаква нещо. При някой от вас, макар и при малък процент, тази карта може да се отиграе така. Изчаква да си осигури финансовата стабилност, обезпечаването или да реши някакви битови въпроси. Това изчаква. Така, и да минем сега по същество. Какво планира той да направи? Какво планира? Но това, че го планира, не знаем дали ще се случи. И все пак, какво планира той да направи спрямо вас, да кажем в следващите 3 месеца? В 3 карти.
Ако е нужно, ще извадим още. Ето е първата. Ще чака. Ще бави нещата, ще протака картата обесеният. Възможно е да направи някакви саможертви, но по-скоро виждам тук изчакване и протакане. Не виждам активни действия. Следващата карта е абсолютно противоположна. Така. На дъното петица мечове. Темата е предателство. Темата е неблагодарност, предателство, забиване на нож в гърба в цялата вашата ситуация. Човекът се е хванал за главата и се чуди какво да направи. Разбира, че уж е победил в конкретната битка, но е загубил войната. И е останал сам. Така. Вероятно, възможно е този човек да е искал известна свобода в личния живот, във връзката. Независимост, свобода в семейството. По картата десятка чаши, да. Какво имаме тук? Ще протака, но е възможно и да направи известни саможертви. Да погледне ситуацията под друг ъгъл и да се активизира. Тук виждам активни действия. Този човек ще тръгне към вас. В началото може би ще протака, но ще погледне философски на нещата и ще реши да се завърне. Ще поиска среща, ще покаже страст, ще вложи цялата си енергия, за да достигне отново до вас, да ви покори отново. Планира да бъде победител по картата шестица жезли. Иска да бъде победител. Това е картата и на завръщането. Шестица жезли, но триумфалното завръщане. Завръщането като победител. Бих казала, че това не е точка в отношенията. Това е пауза. И нещата зависят от проявата на този човек, от неговата активност, а той, може би първия месец, може би ще се чуди още какво да прави, но там нататък, втория, третия месец, той ще направи постъпки, за да се опита да възобнови отношенията си с вас. Нека да видим, стана ми любопитно, какво ще ви донесе това на вас. За вас самите, какво ще бъде това? Какво ще донесе това завръщане на човека към вас? Картата глупака, карта с много значения, рицар пентакли и паш пентакли. На дъното шестица пентакли. Ще възобновите отношенията. Да, ще намерите този път, може би, баланс във връзката, но вече ще сте си научили урока по паш пентакли. И по тази карта означава, че ще се научите, че за да във връзката и двамата, за да получавате, вие трябва и да давате. Следващата карта тук, шестица пентакли е картата на баланса, следващата е картата на депресията, капризите и така нататък. Възможно е в момента вие или в следващите седмици вие да сте в енергията на депресията, нищо от това, което е около вас като ситуация да не ви харесва. Но в крайна сметка на вас това завръщане на партньора би ви донесло баланс и хармония. Би ви дал ново начало. Но искам да ви кажа, че тази връзка ще се развива бавно. Много бавно, на цената на много усилия по рицар пентакли. И по паш пентакли, вие в ролята на ученик вече ще сте си взели урока, който е трябвало. Да пазите територията си и да търсите баланса в отношенията. Още нещо, което се сещам. По картата глупака имаме ново начало, да, но картата глупака означава и
дете. И картата Паш Пентакли също означава дете. Така че възможно е при някой от вас ситуацията да се отиграе с разширяване на връзката по-нататък с още един член на семейството. Но това е само за много малък процент от вас. Най-общо казано ще ви даде възможност да започнете на чист лист от началото, от нулата. Да, ще има стабилност във връзката, но ще върви много, много бавно. И на цената на доста усилия. По Паш Пентакли ще ви донесе урок. И за вас, и за вашия партньор това ще бъде урок, но тъй като търсихме за вас как ще се отрази това, ще ви даде възможност да натрупате още знания и преживявания и да поставите ново начало. Хайде да видим какво е посланието на този човек към вас. Какво би ви казал сега, а премълчава? Какво би искал да ви каже, а си мълчи? Може би няма смелост да го признае. Крал чаши, обесеният и шестица чаши на дъното, рицар мечове. Той знае за тази обида. Наясно е с тази обида. Темата тук е някакво желание за отмъщение, обида, някаква информация, която е наранила, може би вас. Не него, вас. И той знае, че трябва да вземе решение, но много го е страх от това крайно решение и постоянно търси компромисен вариант, за да не загуби нищо от постигнатото до момента. Какво би ви казал? Само да споменем, тук имаме енергията на въздушните знаци, Водолей, Близнаци, Везни, тук имаме енергията на водните, Риби, Рак, Скорпион. Би ви казал, че осъзнава, че ви е обидил по картата Рицар Мечове с своето поведение на крал чаши, своето държание на манипулатор по отношение на емоциите на хората. Знае за тази обида и знае, че това е довело до една такава висяща, увиснала ситуация, в която се налага да се направят жертви. Знае, че най-вероятно вие сте жертвата в тази ситуация. Наясно е. Ето това негово желание, той да манипулира, да си играе с чувствата на другите, е довело до тази увиснала ситуация за дънена улица, от която изход в момента не се вижда. Иска да ви каже, че си спомня с носталгия по миналото, началото на вашата връзка, моментите, когато все още сте се опознавали и сте се ухажвали. Липсват му тези моменти, липсват му тези времена. И да погледнем една карта съвет. Да видим сега. Съвет от картите за вашата ситуация. Паднаха две карти, спирам. Така. Все пак разбрахме, че най-вероятно този човек ще се опита. Това не е точка. В отношенията по-скоро е пауза и ако той послуша вътрешния си пламък да действа по рицар жезли и по шестица жезли, той ще направи опит да се съберете отново. Какво имаме тук? Кои карти паднаха? Период от време. Трябва ми повече време, за да помисля. Това е едното послание от картите за вас. И второто е привличане един към друг. Аз никога не съм изпитвал такава силна страст. Човекът наистина изпитва страст към вас, но е добре да дадете време и на себе си, и на него по тази карта, по този съвет,
за да обмислите добре ситуацията, да осъзнаете къде са допуснати грешки и какво искате от тук нататък в тези отношения. Благодаря ви, скъпи приятели, че останахте с мен до края на разклада. Ако ви е харесало, моля ви да поставите лайк и да се абонирате за канала ми. Очаквам ви за още онлайн таро разклади. До нови срещи! Чао!